Салам алейкум, Кадашвар. Како сте, бе? Ей, 1 май, Ден на труда, официален празник в Българистан. Май месец пълен с празници. Кефти 1, кефти 6, Ден на българската армия и героизма като цяло. 25 като продължение от големия празник, 24 на българската азбука, не славянската, българската. 3 работни дни, които се приравняват на неработни. За тези от частния бизнес означава нещо. За домбазите, които са на държавна служба, кеф. Берекет версен, деца вика. Днеска, какво да кажа, ще се обърна към по-добрата част от българското общество. Тъмната нация. Гледам един, забравих къв беше бизнесмена, Киро бизнесмена да речем, такъв абориген, не знам точно от кое племе. Киро бизнесмена, след една дълга тираза на непонятен за мен език, включи няколко български фрази. Овчо вика, цена 8 евро. И, какво беше там? Шилешко, цена 10 евро. Човека явно се занимава с добитък, нали? Не знам къде ги набарал тия овчаги, по какъв начин, нямам идея. В България всичко е възможно. Мога да разкажа автентичен случай с едни мои от махлата в Кърджали и с една кладница в село Енчец, дето им помогнах. Нали, къде им продадох нещо, къде подхраннаха, ама деца вика. Какво с 100 евро между приятели? Та нашия предлага шилешко и овчо месо на цена 8 и 10. И отдолу вероподаници. Български, говорете на български, тук е България, това. Не знам какви са тези хора, дето пишат коментари. Нали, Киро бизнесмена, шапка му свалям. Нали, напълнил човека тарелките, фолирал ги, няма етикети, няма нищо. Овчагите, без значение. Щом човека има достоинството и смелостта да излезе на пазара да се предложи стоката, има моето уважение. Разбира се, ще има и хора, които ще му я купят, още повече. Има празници и днеска, и предстоящи, където, както обичам да казвам, всичко е свързано с стадния рефлекс да се натолумчиш, да се наплюскаш, да се изпъниш, да се напиеш и да въздъхнеш. Ехо, живях! Нали, гледам един, той е такъв отколешен познат, лично аз му симпатизирам, също от тъмната нация, който да речем с години умел криш и в един момент си призна. Нали, това е продавача на коли, християн или кристиян, не го знам, който продава скъпи автомобили, общо взето на себе подобни. Сега няма да опонирам какво е това, що се случва и т.н. Мен лично ми прилича на схема, в която така най-малкото, което може да се отбележи, че е някаква форма на пране на пари. Другото е някакъв зловреден лизинг и при всички случаи представлява някаква форма на преразпределение. Тъй като аз съм интуитивен човек, в известния смисъл се досещам кой организирал цялата работа, а човека ми е приятен и ми е симпатичен, затова няма да я огласявам или поне няма да изкажа прозренията, които в някакъв случай мога да представя пред публика. Християнчо, добро момче, има си неговата методика, има си отношението към публиката, има отношение, да речем, към така наречените клиенти, доколко са клиенти, какви са клиенти и така нататък, без коментар. Въпросът е, че това, което видях, как продава, според него някаква много такава специфична есосмица на цигане 20 годишно, който бил боксер от племен и до него брат му и той боксер направи вика една мелница, дай това, дай онова, бой с сянка. И двете така наречени боксерчета бяха наднормени и бащата купува с гордост автомобил на сина си.
Няма лошо, дет се вика, дай Боже всеки му. Тук при седмицата при мен имаше истински боксери от Плевен, които се хранят при нас. Нали, смея да кажа, тук всеки циган е боксер. Те, въпреки че са по-тъмнички като северняци, бяха културни момчета. Аз не искам да кажа лошо. Имаме клиенти, които са от тъмната нация. Не знам поради какви причини, може би има някакъв синергичен ефект, но всеки, който идва тук, се държи културно и внимателно. И е добре да бъде така, защото аз никой няма да забавя. Ако няма добри обноски, разбира се. Сега, как да приключиме? Да ви демонстрирам, че знам, че е наш наизуст. Едва ли ще впечатля някой. Хубаво е да речем те, които се правят на много набожни, да знаят поне тази молитва. Отче наш, който са небесата, да свети Твоето име, да бъде Твоята воля и така нататък. Няма да говоря. Крайно няма да говоря негативно. Няма да обяснявам какви маянета се носиха на Велик ден от резиденцията на местния владика, хомосексуалист. Всичко това е изключително пошло. Хубаво е човек да има вяра. Аз също съм православен християнин, кръстен. Но моят храм не е в църквата, моята вяра не е в ортодоксалната религия. Най-малко вярвам на Божиите наместници на земята. Те са изключително гнусни, подли, извратени, ненаядени отрепки. Който му е празник да празнува, който му е работа да работи, който се забавлява. Живота трябва да се живее добре. Това от мен. Да живее България!